Какво става Ютуб? Днеска правим гръб. Правим гръб и днескашната тренировка за гръб ми е първата за седмица. По принцип правя две. Едната е дърпаща, повече дърпащи отгоре движения, другата е повече гребащи. Днеска сме на гребащите, но преди да започна с тежки гребащи, винаги почвам с едно дърпащо, което да се отворя латисимуса както трябва, да се усещам гръба повече. Съответно почвам и с тая машина, защото е просто брутална. Днеска не се чувствам по-добре от вчера. Нищо не се е променил, нито имам зареждане, нищо, но това е трябва събота. Та загряваме първо с два диска на страна. Леки са. Харесваме много тази машина, защото имитира лат пулдаун, обаче е със свободна тежест. Много я харесвам, ще направя две серии работни и след това минаваме към гребаше движение. Нямах перфектен сън тая вечер. Събуждах се. Не знам защо. И не се наспах перфектно, но това е. Това е положението. Трябва събота. Храната ми е много ниска. На около 180 грама въглехидрат съм. Като си имам предвид, че имам силова и кардио. И в почивните дни мина 60 грама въглехидрат, нищо не се е променил, същата работа. Но трябва да паднем с килограми. И още не паднам с килограми, понеже имах инфекция на гърба. И задържах вода, понеже взех противовъзпалителни, които държат вода. Та-да. И сега са чистят от тях. Та може би ще падна следващата седмица, но просто факта, че не се движат килограмите, та дразни психически и наистина тегала, не е лесно. Окей. Това е 12-ка. Може би ще може малко по-тежко. Много малко. Добре, три диска, ще може да сложим 3,5. Ще го бъде. Да, интересното е, че кондицията се подобрява, но просто килограми не мърдам. Не съм мърдал от може би 5-6 дена. Стоя, движа се около 101-2. А трябва да падна до 92,5. Ще падна, имам 7 седмици, ама... Сега, относно тази тренировка, не е задължено да го прави. В смисъл, това е за напреднали. Сложил съм два пъти гръб в седмицата, разпределен обем, горе-долу. Правя един път повече дърпащи отгоре движение, един път гребащи. Таргетирам различно гърба. Не трябва да го правите по този начин. Не ви задължавам. Може да го пробвате, да видите как ще. Но възстановяването е малко по-тегало тук. Защото аз съм и на химия. И имам 10 години опит в това нещо. И малко или много тялото ми може да го поеме. Докато на един аматьор няма да е същото.
Освен ако ние наистина много кадърно разпределен обема. Окей. Да видим сега как ще бъде тая серия. Има много машини за гребане. Твърде много. Деца викаше ми и трудно да си избера даже коя. Но ще ги миним. Ще ги миним. Няма проблем, ще ги миним. Имаме доста, доста изборима. Нека да ня. Окей. Това беше седмица. Окей. Добре. Що правя ще, а? Сва малко тежести, повече повторения за изпомпане. Получих възпалението от една субстанция, от един специфичен стероид, който не го бях използвал до сега. Няма да говоря за имена. Но по принцип той самия по себе си е малко по възпалителен. И не говорим за инжекционна стромба. И не бях сигурен дали е от него. Бях си инжектирал латисимуса, гърба. После си бях инжектирал рамото и глутеуса. И на трите места са възпали и в момента, как забелязахте, с тялата ръка ми е малко по-лесно, понеже имам още ограничение при рамото, понеже ми е още възпалено рамото. И то тръгна от средното рамо, тръгна възпалението към задното и боли. Боли е подуто все още. Не се личеш на видеото вчера, но е там. Та-да. Не можех да спа на рамото си, не можех да спа на гърба си и все още ми тегал да спа на дясната страна. Но почти отминало, субстанцията е заменена с друга и в момента нямам проблеми, но да, такова нещо мога да изкара извън релси, се чувстваш гадно и психически, защото психически те дразни, факта, че си стоиш и те боли, защото болката е гадна, болката е гадничка. Окей. Окей. Това беше добре. Та не беше за серията. Следващата машина. Следващото упражнение. Гребем. Днес ще направим около 10 серии, го виждам. Тук имаме 3, 5, 7. Ще направя 4 гребащи. 5 гребащи. Ще направя 4 гребащи и ще завърши с pull-down, с pull-over. Обичам да завършвам с pull-over. С по-леко, но да, ще направим 4 машини, други по 2 работни серии на тях. Отиваме към първата. Това е машина номер 1. Много я харесвам. Нарича low row. Гребем за долната част.
обичаме машината, така че направя тук две работни серии. И е сравнително тежка, но мога да стигна до доста дискове тук. Но вече съм се заграл гърба и директно ще скоча на тридиска. Правя една заграваща колкото да усетя самото движение, да усетя тежестта и след това ще товаря тежест, истинска тежест. Добре, не е зле. Имаме няколко хвата тук. Имаме, може да гребем повече за горна част, трапец. Може да гребем за долна. Сега ще преценя за кой искам да правя. Не. Да, ще греба по-горе. Ще греба по-за парабак, мисля, че. Добре. Как бяха те? Не бяха много тежки. Сложим още. И в момента изпитвам лек дискомфорт при гребането тук, понеже, както казах, самия препарат и самата инфекция ми отишла към задното рамо, а тук греба хай и малко влиза задно рамо и боли. Дискомфортно, не е приятно. Да, директно ще направя работна серия тук, обаче сложа 5 диска. Ще работим. Целим 6-10. Макар 6 ще ги хвана тук със сигурност, но нека видим. Да, има ми резерв. Повече диска, ще сложа 6 диска. И да, боли ме задното рамо и въпреки това се товаря повече. Това е проблем, това е проблем. Виждам момчета, изтъквам. Днешно време. Направили са тяга или направили са клек. И леко ги е заболял кръста и спират. И ги е страх вече да го правят. Или някои друго упражнение. Това е нормално. Когато съм тренирал крака преди, съм получавал постоянни болки в кръста. Постоянни. Било то от мускулна треска, от натоварване. Това е нормално. Няма да спирам тренировката. Няма да я спра. Продължавам, ще натискам, ще го мина, ще извървя. Ще си отнема няколко дена, ще възстановя. Ако не възстановя на 100%, ще направя следваща тренировка, ще избутам и нея. Но ще възстановя. Eventually. Това е което искам да кажа. Менъп. Ние сме по-силни, отколкото си мислим. Психиката е нещо, което ни дърпа. Имате мускулна болка някаква, някъде нещо. Добре, направете малко по-леко, вкарайте свежа кръв в мускула да циркулира, защото свежата кръв подпомага регенерирането, възстановяването. Затова се ходят и на масаж. Масажа, дълбоко тъкания, освен че да влиза дълбоко в фибрите, но той вкарва свежа кръв в мускула, която почва да циркулира и да го възстановява. Същата работа е с залата. Така че да. Тренирайте по-мъжката, това искам да кажа. Влезте в залата и се убийте. Това е на петраден на първо място. Преди науката, сайенса в този спор. Защото в момента сайенса почна да се продава много, докато се забрави да се тренира тежко. Което е просто нелепо. Не е като едно време. Това вече беше тежко. 7-8, някъде там, нещо такова. И сега ще направя една баков серия.
с полеко, с четири дъска. Много треньори почнаха да причват сайанса, докато ако се загледате в физики, залата ни е пълна всъщност тук с портрети на стари културисти. Роби Робинсън, Том Плац имаме Майк Менцър, имаме Ли Лабрада, имаме Рони Колман, Арнолд, Франк Зейн. Имаме абсолютно всички. И като се замислите, техните физики са били по-добри от тези, които са днес. Красота, мускулатура, всичко. Как? Няма ли са наука? Няма ли са всички тези научни неща, които в момента излизат и пълнят главите на морите? И все пак са се запазили здравето. Ако виждате много от тях, Том Плац, Ли Лабрада, Милош Сарчев, Арнолд Шварценегер. Абсолютно всички тези култури са в супер здраве. Сега Рони Колман е друга вода там. Там просто няма да се коментира. Но повече културисти от едно време са в отлично здраве. Замислете се, че може би всичко не пада толкова до науката, колкото до тежкото трениране и олдскула. Абдула, който държи залата, той тренира като изрод. Той тренира като изрод, надявам се някой ден да мога да го фана. Ще се разберем с него и да тренираме заедно за YouTube. Имам клип с него в YouTube, но ще направим още една тренировка, да видите. Правихме миналия път гърди. Беше сложил 7 плейта на тая машина, която ви показах. И усети леко изпукване в гърдата му. Разкъсване частично, мъничко. Микротравма. Минахме към следващото упражнение и продължи, като сложи 4 диска за горна част. Няма такова, не всичко е в мозъка, всичко е ментално. И след някой ден беше окей. Просто мозъка диктува къде ще ви отиде тялото. По-малко наука, повече яко трениране. Ще го направя едностранно сега. Ще направя едностранно. Мислех едностранно, ама ще го направя с двете. Минаваме към следващото загребане, което е много хубава машина. Сега съм измислил една много хубава машина, ще я покажа. Следващата машина, която ще я правим, е Nautilus. Nautilus и Aero. Може с две, може с една ръка, обаче ще го правя с една. Искам да таргетирам повече lower lats тук. Концентрация и хубави движения. Започвам с 4 диска, понеже вече съм доста загрял. И сега ще ви кажа, ще ги усетя, може и да е работна серия. Може директно да работим тук. Но нека преценя как ще са, понеже дясната ми ръка леко ме боли, както казах вече. Окей. Ще може повече да сложа. Ще мога 5 диска. Те бяха окей. Лекички. Сложим да е 6 диска за първа работа. Всъщност прецених да направят 5 диска и половина. Усещам, че 6 няма да са красиви бройки. С лявата ще бъдат, с дясната няма да бъдат. Просто дясната му боли. Боли ма рамото от така степен, че му пъва жестоко. И ми скъсява движението, не мога да направя пълно хубава контракция отзаде, ако сложа по-тежко. Та предпочитам да имам хубаво движение.
6. 6, да. Усетих, че много ще мъдърпа. Сега става мога да направя повече гаранция, просто мъдърпа много. Не искам. Добре. Ще минем на 5 диска и ще направим втора баков серия. Ще използвам този хват, който пак удря малко lower lats, но прави ми се това. Просто ми се прави това. Добре. Фитили не са ми нужни тук. Няма как да се сложат. Съвет. Тренирайте гърба с фитили. Просто го тренирайте с фитили. Ако имате бодибилдърски цели, които са насочени с бодибилдинга, фитили. Защото така използвате много иначе хват, ако нямате фитили. Докато използвате хват, намаляте напрежението, което ви пада върху гърба. Гърба винаги съм го тренирал с фитили. Имам много сила на него и затова винаги го тренирам с фитили. Просто безсмислено ми е да тренирам хват. Хват може да тренирате отделно, ако искате. Окей. Добре, това не беше много зле, мога да сложа повече и ще сложа малко повече. Но вече се усещам морото от тренировката, когато направя 2-3 тежки упражнения, вече съм леш. Особено като сте в офсизън, да, по-нормално да ви се съдържи силата до края на тренировката, особено ако по време на тренировка приемате някаква форма на бърза захар, декстрин, цикличен декстрин, малтодекстрин, витарго, някои в момента ядат жирени бомбонки. Окей, захар. Става. Но, да, кога сте в подготовка, в момента пия само есенциални. Трудно, трудно. Не може да се задържи сила, същата сила. Резервите от гликогена са много по-малки. 1001 причини. Окей. Ще направя 2 серии тук. И след това ще направя... Ще направя пуловър след това. Може и след пуловър да приключа. Не е нужно всяка тренировка да бъде... Особено като сте подготовка, трябва много да внимавате с... или като сте в дълж дефицит, трябва много да внимавате с стрес менеджмента. Тоест, ако твърде много си пренатоварите централната нервна система, има по-голям шанс да имате негативи и да не дропвате с килограми, отколкото да дропвате. Така че, както казах, при положение, че тренирам 2 пъти гръб и съм доста натоварен, трябва да бъдем умни. What's up, bro? How are you? You good? Yes, man. Oh, yeah. Тук е много френдли енвайрмент. Всички са много френдли. И всички тренират на изроди. Дори никой не разтоварва, защото буквално ако някой прави някъде с 3-4 диска, след това отива някой и той прави с тези 3-4 диска. Добре, правим първа серия. Окей. Ugh.
Тук е. Малко повече повторения. 14. О! Добре, найс. Минаваме към пуловър. Ще го правя едностранно. С една ръка. Понеже тук вече искам да усетя пълна контракция. Дори не ми и до тежестта, с която работя. Имам проблеми с мобилите на това рамо, но това е положението. Може малко повече. По-кратки почивки. Тук вече няма да е тежко, така че с това ще завършим гърба. Имаме 3 работни серии на първото упражнение. На второто станаха пак 3, 6. Трето имаме 2 работни серии, 8. На четвърто имаме 2, 10 и тук 2, 12 работни серии. И в другата тренировка имаме още толкова, 24 работни серии за гръб, за седмица са окей. Достатъчно са. При положение, че на мен не ми е слаба мускулна група, ми е една от най-вървежните. Вече. Беше по-слаба. Прецених, че ще се завърша тренировката с набиране. Просто 2 серии с собствено тегло до отказ. Предполагам, ще фана около 10-15 бройки. Ако съм начал на тренировката, мога да направя много. Правя много набирания, по принцип, защото преди бодибилдинга бях лостаджия. И правих по 15-20 силове. Правих доста. Но все още ма бива. Ако трябва да се набирам. Добре, що не си го лесня? Може си го лесня. Имам стъп, да сложи стъпалце. Ма го няма. Нищо. Няма да се улеснявам. Ще направим просто 2 набирания, 2 серии набирания. Абсолютен отказ. Пъмп. Изцяло пъмп. Да довърша латисимостта и гърба за днес.
Окей. Okay. Когато някой ми каже, че културите не могат да се набират. Да, не можем. Повече културите могат да се набират поради факта, че дърпаме много големи тежести отгоре, над нас. Няма лойка да не можем. Да, имаме фитили, но мен ме интересува не хвата ми тук. Мен ме интересува да ми работи гърба. Лацимус, за това казвам, тренирайте си гърба с фитили. Да тренирате гръб, а не хват. Ако искате да тренирате хват, бъдете, приедете хват след тренировка. Втора и последна работна. И все още изпитвам дискомфорт в рамото ми, особено в тази позиция, като трябва да се държа. Окей, okay. Мога. Окей, това е. Това е тренировката за днеска. Някой ми беше питал дали сам справя тренировките. Да. Единственото нещо, което ми се казва, е храната и химията и кардиото, нали? Но тренировките си ги правя предимно на моя глава, защото имам достатъчно опит и знам как да тренирам. Окей. Okay.